Мерките в Силистра са взети още в средата на ноември след заседание на областната и общинските епизоотични комисии в региона. В резервата Сребърна има близо 50 двойки лебеди, които по думите на директора на Агенцията по безопасност на храните в Силистра, доктор Себахтин Халид, са в отлично здраве. При нас 2015 година заболяването беше по кадроглавия пеликан. В някой момент в езерото имаше много други птици, включително и лебеди, но не сме имали заболяване на лебед, да не дойде и тая година. Към момента птиците в резервата Сребърна са под постоянно наблюдение, тъй като основният преносител на заболяването са именно дивите птици и е въпрос на време, когато заболяло животно ще прелети до там. При тия около 130 огнища в Европа, а още повече и огнище в Румъния, просто, как да кажа, трябва сутрин вечер да чукам на дърво, за да не се случи при нас. От областната дирекция по безопасност на храните съобщиха, че всичко, което е необходимо за превенция на заболяването, е направено. Дезинфекционните машини са заредени. Ще разчитат и на хората от село Сребърна, за да не позволят птичия грип да излезе от резервата и да застраши домашните птици, така както са се справили през 2015 година.